Как да си направим солен карамел в няколко много лесни стъпки. Започваме като добавяме захар в малка тенджерка с двойно дъно. Много е важно котлона да е по-широк от тенджерата, за да загрява равномерно от всички страни. Добавяме захарта много леко и много постепенно, като разбъркваме от краищата към центъра, за да се разтопи по-добре. И ето как изглежда разтопената захар. Това, което правя, е добавям няколко капки към нож, просто за да видя, когато изстине, дали има кристали на разтопена захар. След като сме готови с теста, отнемаме много леко от котлона, тук го сложих на половината, като добавяме сметана, глюкоза, масло и малко сол. Все пак това е солен карамел. Добавяме на много малки дози, защото вижте какъв вулкан става тук. Пазете си ръцете, защото може да пръсне и да ви изгори. След добавянето на цялата сметана връщам на котлона и разбърквам от начало, за да се смеси много добре. Ето как изглежда, когато заври. Опитвам се да го оставя на котлона 5 до 7 минути, тъй като нямам термометър. Ако имате термометър, го загрейте до 107 градуса, за да стане достатъчно течен. Ето как изглежда готовият солен карамел, като просто трябва да го изчакате да изстине и да му се насладите. Ако искате да се включите в моето 5-дневно предизвикателство за рецепти, напишете в коментарите рецепта и аз ще се свържа с вас.